Добро утро на всички. Много се радвам, че сте се събрали тук в зала Б. Да стартираме и днешния втори ден на Open Fest. Започваме с една техническа презентация, която ще ни бъде представена от Рангел Иванов. Рангел е част от екипа на SiteGround, които са едни от нашите спонсори, които ни подпомагат да се случи ивента. Рангел ще ни разкаже за своето хоби и ще чуем за него за повече за инструментите, open source инструментите, с които може да използваме за програмируемия хардуер. Така че оставам сега, давам думата на Рангел да продължи своята лекция. Благодаря. Добро утро на всички. Както вече казах, мен ме представиха. Аз съм Рангел Иванов. Работя за SiteGround в DevOps екипа. Но като цяло ще ви говоря за неща, които са свързани с хобито, а не с нещо, което правя в SiteGround. Кой съм аз? Кой се занимавам? По професия съм software developer. Пиша повече на GoLang и C. Open source ентусиаст съм и през така от известно време насам се занимавам с в хобито с програмируем хардуер, по-специфично ползване на open source туловете. Само един лек дисклеймер да кажа, че не съм професионален дизайнер на FPGA-та или правене на дизайна за FPGA-та. Така че вземете с малко така щипка само някои от нещата, които мога да кажа, защото някои от нещата може да не са толкова верни. Само за така за бройката, колко от вас знаят какво е FPGA? Добре. Колко от вас са работили с някакво FPGA и са писали дизайни за FPGA? Добре, окей. Okay. Така, ще наблегнем така малко на това, какво представлява едно FPGA. След това ще направим и такъв малък паралел между Software Development Flow и FPGA Development Flow и да видим какви са разликите и какво има общо с Software Flow. След това ще засегнем защо искаме да съществуват такива тулове, какво ни дава като предимства, ще разгледаме до момента какви open source тулове има за разработка на FPGA-та, различните девайси, които съпортват туловете и development платки, които могат да купите в момента. Така, един голям wall of text тук, който пише така доста неща. Какво е FPGA? То е скръщение от Field Programmable Gate Array, което е за разлика от традиционните hardware чипове като CPU, GPU, то е soft логика. В него имате гейтове, то не гейтове, по-скоро логически елементи, които може да се навържат по такъв начин, така че да направите някакъв къстъм хардуер. Говорим само в цифровия домейн. То е реконфигурируемо, може да сменяте дизайните на, може да сменяте on the fly хардуера, който е имплементиран на него. Има доста, повечето от FPGA-та имат доста I.O., доста пинове на тях, които могат да ползвате за някакви неща. То е паралелно по природа. Това какво ще рече, ако знаем всяко си бил и нали, базово изпълнява инструкции една след друга, sequential. В FPGA-то могат да имате процеси, които да се случват паралелно, защото така или иначе това е хардуер, който могат да имате няколко блока, които да работят независимо. То е бързо и гъвкаво, бързо, защото има неща, които имплементирани на хардуер, на софт хардуер са по-бързи от това, ако бихте написали някаква CPU, програма за CPU. То програмира се в кавички с езиците Verilog и VHDL. Казваме програмираме в кавички, защото ние описваме какъв дизайн ще се получи накрая. Вие пишете някакъв по-така high-level код, който след това се образува до схема. Се образува до дигитална схема, която е гейтове, регистри, флип-флопове и така нататък. Той е начин за да правим къстъм хардуер.
примери за това, какво може да правим с FPGA-та, примерно ако преди да пуснете някакъв конкретен чип за производство в някой фабрика за силици, примерно бихте го направили прототип на FPGA-то, да разгледате как работи, дали работи както трябва, и след това да направите tape-out. Тъй като feedback loop-а при FPGA-та е по-бърз, така че може по-бързо да прототипирате някакъв application-specific процесор. Ползва се за, примерно, паралел дата процесинг, ако имате, примерно, някакви данни, които идват от някъде и искате да направите някаква трансформация и след това да излезат в някакъв друг формат или пък да са проводени по някакъв начин, това го прави доста бързо, защото прави точно специфична някаква конкретна задача. Също може да се ползва за къстъм хардвер интерфейси или когато интерфейсвате някакви стари неща, стар интерфейс към някакъв по-нов интерфейс, примерно ако интерфейсът е нещо от преди 30 години и искате да изкарате от другото стане някакъв API или квадрат C или нещо друго, може да се напишете дизайн, който да конвертира това, да направи бридж за това нещо. Един такъв пример, примерно, е интерфейс бридж между HDMI и USB. Примерно имате HDMI вход Capture и след това от другата страна излиза USB. Някои от производителите на чипове, някои от тях са Xilinx, по-големи са Xilinx Intel, бившите Altera, Lattice, Microsemi и има още така последните 2-3 години започва да излиза доста чипове от китайски производители. Та, сега какво представлява едно FPGA така по-отвътре, само че с по-упростена схема? То е една голяма матрица, която има индивидуални логически блокове, които един логически блок представлява схема или lookup table, който може да имплементира някакви, може да имплементира NAND-гейтове, NAND-функции или пък да имплементира логически функции. Имате един flip-flop, който е на български тригер. Той е една битова памет, която работи, която запаметява каквото има на входа, го запаметява на всеки клок. Има мултиплексор някакъв, който може да през него да се случат между различни изходи. Имате и carry chain, carry in и carry out, което е за пренос, когато правим някакви изчисления, добавяне, събиране, изваждане и така нататък. Между тия, в един logic блок могат да съществуват няколко от тези логически елементи. А всеки logic блок е свързан с другите логически блокове с routing fabric. Той, логическите елементи между тях имат локален интерконект, а логическите блокове, които са съставени от тези логически елементи, те са свързани с глобалния интерконект вътре в девайса. По краищата на девайса имате I/O блокове, които служат за пиновете, там има примерно аналогови блокове за някакви по-high speed интерфейси. Сега, за да направим малко паралел в това как правим софтуер, как правим хардуер, как правим FPGA дизайни. Първо, в традиционното разработване на софтуер, примерно съм дал пример за туловете, когато примерно искате да пишете на C. И имате step, compile, assemble, линкварето и така нататък. Да не сме малко по-упростена схема, като целият този стак в момента за софтуер е open source. В софтуера GCC съществува от 30 и повече години и вече го имаме за така като даденост и така, при софтуера, когато пишем софтуер, почти винаги целият стак за компилиране е open source и е свободен. Сега паралелно да направим как се случват нещата, когато правим хардуер. Имате Simulation Test Bench, който е
един вид, все едно юнит тествате или интегрейшн тествате вашия дизайн, който сте написали, но не го тествате на девайса, а го симулирате на вашия компютър. След това има стъпка анализ, синтез и логистики оптимизации. Това какво означава? Превръща HDL, език, който сте написали, Verilog, VHDL, го превръща в netlist, така преведено на български netlist, е схема, електронна схема. След това тази електронна схема по някакъв начин трябва да се плейсне и да се ротира в самия девайс. Това е паралелно все едно, ако някой когато някой прави платка и трябва да плейсне на работне елементите по нея да ги навърже, това е еквивалентно, което е за тези, които знаят, това е NP-hard проблем. Как да намерите всички пътища и как оптимално да ротирате и да плейсните хардуера на девайса. В плейсна работа казвате кои, в тази стъпка казвате на кои пинове ще ползвате, дали са вход, дали са изход. Казвате timing constraint, което служи за това, да каже хинт на плейсна работа, да каже колко максимално, колко най-бавно трябва да върви този дизайн. Ако кажем да речем, написали сме нещо, искаме да върви на 30 МГц, плейсна работа ще се опита да фитне този дизайн вътре в девайса, така че да работи на 30 МГц. След това, след плейсна работа стъпката, лоудвате битстрима на девайса. Битстрима е изхода от плейсна работа, което е binary файла, който FPGA-то разбира. И след това, вече на това ниво имате дебъгинг, както в софтуера, но тук вече се ползват така физически тулове или осцилоскоп, ако искате да пробвате нещо на изходите на пиновете, или може да ползвате някакъв граден логически анализатор вътре в самия девайс, за да може да видите как, дали сигналите, дали всичко е синхронизирано. Така една подобна схема на тази, която видяхме за software flow-а. Имате вашия architecture design, имате HDL source code, Verilog, VHDL, Picker Choice, това, което ползвате. Имате тест бенч, който с него тествате и симулирате този дизайн. Ако има някаква, нали, гледате, нали, дали дизайна работи както трябва, имате loop тук, нали, ако нещо фелне, пак се връщате към HDL source code, евентуално барате нещо по тест бенча, пак симулирате, ако всичко е окей при симулация. Само да кажа, симулацията е опционална стъпка при правенето на FPGA-то. Може да пропуснете, но не е препоръчително, защото когато се деплойне нещо на девайса, много трудно може да разберете какво се случва вътре. След синтеза, след симулацията е най-обикновения синтеза, който казахме, фаща source code, който се написа, го превръща в схема. След това, която се дава на place на работа, той раутва дизайна за съответния хардуер, за съответния чип. След като мина PSN работа, имат стъпка за тайминг анализис, което означава дали дизайна митва дарен от вас тайминг. Примерно, както казахме от Деве, ако тайминга е 30 МГц, дали дизайна митва 30 МГц, ако не митва то тайминг, пак се връщате обратно на HDL source code. Променете и гледате пак, докато не митнете някакъв тайминг, или пък може да влезете малко по-на детайли и да плеснете някакви неща, така че самия дизайн да върви на по-висока частота. И след тайминг анализа имате битстрим, който след това флашвате на девайса. Сега един малък пример с как, нали, това Hello World на хардуера, блинкваме един LED. Сега няма да влизам толкова много в детайли. Тук, примерно, казвате, декодирате модула, който, примерно, има вход, който има вход clock 25 МГц и output LED-а, който ще блинкваме. След това трябва да направим един делител на чистота, защото все пак няма как да блинквате LED на 25 МГц, защото няма човек как да го види. Тази чистота трябва да разделите
с някакъв делител или с някакъв делител, за да получите нещо от сорта по тази формула, да получите примерно 1 херц, който е, нали, за да се вижда как блинква светодиода. И накрая след това сайнвате резултата от този делител на самия лед и виждате как леда блинква. Това е така една по-хай-левел упростено обяснение на какво представлява един Verilog дизайн. Защо? Сега да стигнем до стъпката. Забравих да кажа, че тук в тази схема до преди 5-6 години много малко от туловете, които се ползват за различните стъпки, не бяха open source. Главно от дълго време съществуват open source тулове за симулация, но нямаше open source тулове за синтез, за pace analysis и за timing analysis. Какви са препятствията за това да какви са чаленджите за правене на, за да имаме open source? Защо искаме първо open source тулове? Защото туловете, които се дават от вендорите, те са closed source, proprietary, вие не можете да гледате в тях какво се случва. В повечето случаи всеки вендор си има тяхен тул за техните девайси и един път ползвате ли тях, не могат да излезнете от тях. Вие сте локтинати да ползвате само неговите неща. Също сте заключени по това, че ползвате техни блокове за имплементиране на някакъв хардуер. И когато ползвате тяхни неща, някои от тези IP блокове не могат да ги шернете с... Някои от IP блоковете не могат да ги шернете с външния свят. Не могат да го опазорствате това, защото самото IP е в някакъв газен лиценз или пък изисква някакъв... изисква плащане и така нататък. Са големи по размер, туловете на вендорите, те са от сорта на 6-7 гигабайта. Първият път, когато исках да пробвам да навлезна с FPGA-та, ползвах туловете на Xilinx за Spartan 6, които бяха 6 гигабайтов download, след като той се разархивира и се инсталира, ставаше някъде около 20 гигабайта. Нещо, което е така доста огромно. Трудни са за инсталиране, защото поддържат така иначе, те са binary блогове някакви, които поддържат само определени дистрибуции. Някои от тях заради някои от девайсите изискват да имате лиценз, който е локната MAC адреса на вашия компютър, което означава, че ако лицензният сервер по някаква причина спре да работи, вие оставате без среда за разработка. Като цяло не са много добри, не са много така френдли към maker community и към hacker community. Идеята е да имаме open source тулове, да направим FPGA development по-достъпен за по-голяма аудитория от хора, не само хора, които се занимават с хардуер, но и хора, които се занимават с софтуер, искат да разберат как имат интерес към правенето на хардуер с FPGA-та. Какви са препятствията? Едно от тях е битстрим на FPGA-то, което е binary формата, който FPGA-то разбира. Това в повечето случаи е секрет, е тайна от вендора, който той никога не публишва. Също друго, което също е проблем, е точен тайминг за това, примерно колко време отнема вътре в FPGA-то от един логически елемент до друг логически елемент, колко е времето, за което сигнал ще пристигне. Това са неща, които вендорите, някои от тях в туловете ги има, но трябва по някакъв начин да ги изкараме от тях, за да могат да ги ползваме в open source туловете. Другото е, както казахме, place and route е NP-hard и се изисква така по-интересен алгоритм за това как мога да мапнем някакъв дизайн върху някакъв девайс. Другото, което е като чалендж, е, че както казахме, различните вендори имат различни чипове. И тези чипове имат различни архитектури. И тези архитектури могат да се различават в една фамилия,
което означава, че трябва да имате някаква абстракция отгоре, която да има специфични неща, които да разбират за съответната архитектура, за съответния девайс, и примерно да абстрактните само place and route алгоритмите, които да ползват, които да са, да не са толкова зависими от таргет хардуера. И същото, което така е голям чалендж в момента за open source community, е парсъри за Verilog, System Verilog, VHDL. Това бяха няколко предприятствата, които съществуваха преди 5 години. Но през 2015 година за първ път се появи първият проект, първият toolchain, който е open source от Verilog дизайна до Bitstream на FPGA на девайса. Той таргетва H40 фамилията на Lattice, които са малко по-малки девайси, но са готини, защото са, дизайните за тях се синтезират за по-малко време. За разлика от вендор туловете, няма как да рънете вендор туловете на някакъв по-малък ARM девайс, като Raspberry Pi или някакъв друг single board компютър, което отваря така use case за други неща, които могат да синтезирате хардуера вътре на ARM компютъра и след това той да плъвне дизайна на FPGA-то. Нещо, което допреди, нещо, което няма как в момента да се случи с closed source туловете. Това просто няма как да ги инсталирате там. Те не са компилирани за тази архитектура. Никой няма да иска да компилира за някакъв, да компилира тяхните тулове за ARM. Bitstream формата на това FPGA е напълно документиран, в кавички reverse engineered, защото начинът, по който разбираме кои битове какво правят вътре в Bitstream-а, не е чрез експектиране на reverse engineering на туловете, а по-скоро ползване на фидване на дизайни към туловете. Просто виждаме как при различни дизайни се включват различни части от Bitstream-а вътре и така мога да предположим какво представлява Bitstream-а вътре или каква е архитектурата на самия девайс. Той е главно е направен от Клифърд Уолф, един австриец, който така беше голям герой, защото това беше първия open source toolchain и линкове. Така линкове има и цялата презентация, така не ще ги намерите след това, за да мога да разгледате самия проект. Той от какво се състои? Той се състои от Yosys, който е Verilog парсъра и синтезатора. Това е нещо, което фаща Verilog кода, вашия дизайн го превръща в схема, в някакъв netlist, който след това ще се подаде на place and route. Вътрешно Yosys използва Berkeley ABC за оптимизация на логика, да махне някакви неща, които не са ползват или да оптимизира малко схемата, да я направи по-компактна. След това Arachne PNR е place and route, който след това давате netlist на него, той след това place and route в схемата за конкретния девайс. Следващото, другата част от iStorm е Icepack, който генерира битстрима, който ще се флашне на девайса. Arachne PNR изкарва текстова репрезентация, представете си байнери, нули единици, направени в едни тайлове, в едни блокчета, които след това, тази текстова репрезентация се дава на Icepack, който след това генерира битстрима, който е за съответния девайс. IceProc е това, който може да флашвате, да качвате дизайна на девайса, и IceTime е това, който прави тайминг анализ. Това е напълно open source toolchain. Няма лицензии, няма голям download. Сваляте го за 10 минути, компилирате за 10 минути и имате дизайн за, мога да направите blinking дизайн за 2 минути, нещо второто, по-малко от 2 минути. Нещо, което с vendor toolchain-овете няма как да стане. Сега ще засегна малко и които ви ползваме за симулация и верификация. Така, те съществуват от доста време. Един от тях е Verilator, друг Icarus Verilog. Като в
момента open source toolchain-ите поддържат главно Verilog. Има effort, който да подкарат други, които направи парсъри за VHDL или за други, или за System Verilog, но в момента още са work in progress. Това са туловите, които могат да ползвате за симулация и верификация. Symbiosis е малко по-различно. То е тул, който прави формална верификация за те, кой с вас се запознат с кое е формална верификация? Формални методи. Някой знае ли какво е? Добре, много малко хора. Добре. Това мога го разгледате опционално. Тогава. Така, но през 2018-та дойде така нов таргет за туловете, защото трябва да поддържаме нови девайси, по-бързи девайси. И Arachne Place and Route Tool, Arachne PNR не ли върши толкова тази работа, защото той не е тайминг дривън, което означава, че той просто му давате някакъв дизайн и го плейсва на някаква частота, вие нямате контрол върху това да му кажете, примерно искам на 40 МГц да работи, при него няма такава опция. Arachne PNR е специфичен за AS40 фамилията и трудно се вкарва съпорт за други девайси. Също това, което искаме е някакъв тул, който да абстрактне таргет архитектурите, да могат да се плъгват бекенди за различните архитектури, за различните девайси. Представете си все едно LLVM, само че в света на FPGA-тата. И по това време, по 2018 декември месец, се пръква новия проект NextPNR, който е следващия Place and Route, Open Source Place and Route Tool, който цели да бъде вендор неутрален, което означава да ползвате един и също за всички девайси, които съпортват NextPNR. Идеята му е, той също е тайминг дривен, което казахме, мога да кажем на колко мегахерц искаме този дизайн да рънва и той да се опита да Place and Route не дизайна на хардуера, така че да митне този тайминг. Сложен е съпорт за така алгоритми, съпорт за по-големи и по-бързи девайси. И е написан from scratch, за разлика от някои други тулове, които съществуват, open source тулове, които не са точно за генериране на битстрим на FPGA-та. Той е from scratch и е така чисто нов софтуер, който в момента се разработва активно. И в момента за него има стабилен съпорт за AS40 фамилията и ETCPI-5 фамилията на LATS. Така, ето как изглежда скриншот на NextPNR. Това е неговото GUI, той има и GUI интерфейс, има и команден интерфейс. Тук мога да видите floor плана на това как NextPNR е навързал дизайна вътре. Мога да инспектвате примерно някакъв wire, колко далече е някакъв wire от различните блокове. Тук мога да разглеждате wire-ите, мога също да променяте, да махате някакви блокове, да ги променяте или да прекъсвате връзки между елементите или пък да променяте нещо така, че да сложите някакъв елемент малко по-близо до изхода на пиновете или малко по-близо до друг блок, така че да е по-бърз. Само малко да си поговорим за support за по-голямата фамилия на Lattice, която беше този support беше вкаран миналата година, мисля, че беше около декември месец също. За разлика от AS40 фамилията и ECPI-5 фамилията е доста по-голяма, доста по-големи девайси, има там до 85 000 логически елемента, които могат да фитват така доста големи дизайни. Има High Speed DDR интерфейси на пиновете, им до 80 мегабита в секунда. Има от 2 до 4 сердеслини за още по-High Speed интерфейси като USB 3 и PCI Express. Максимум 180 DSP блока и така. Има доста фичери. Това е за логиката, по която получавате за денситето за този девайс, цената му е $10 за най-малкия девайс, който е 24 000 логически елемента. И
Тук виждате пак има Embedded Block RAM вътре, има DDR, IO, DSP и така. Доста ефтин девайс за това, което предлага за ресурсите, които има на него. Какво мога да направите вече на това по-голямо FPGA на този девайс? Мога да фитнете цял RISC-V процесор, който мога да ръмва Linux. Това означава, че целият ви toolchain, и софтуера, и хардуера, всичко е open source. Не се ползват никакви скрити неща по пътя за генерирането на цялото това нещо. Някои от тях т.е. съпортва на няколко платки, като някои от платките могат да имат и 100 мегабитов интернет интерфейс, който могат да интерфейсните платката с външния свят. В момента има и work in progress за Xining 7 фамилията на Xilinx, които искат да поддържат, които в момента се опитват да документира бистрима за тази фамилия, като тя е още по-голяма. Тези девайси са още по-големи, те имат около до 250 000 логически елемента, които в тях могат да фитнете много големи неща. Имат 6,6 гигабитови трансивъри, така доста сериозен девайс. Той е стартиран от още един друг проект, който се казва Symbiflow, който е така umbrella project за всички open source toolове за FPGA-та. Така, други проекти, които в момента документират някои от бистримите за някои от девайсите на Lattice, Mac Hixel от серията, Intel SIG, на Intel Cyclone 5 и на едни китайски FPGA вендори. Има също проект, който да ревърсне бистрима. Какви са следващите така стъпки в подобрението на toolchain-а? Плейсен работа алгоритми за по-големи девайси, тъй като Xilinx и Intel Altair имат така вътрешната структура на чипа е доста по-сложна и доста по-така умно направена, така че да ползва малко ресурси, така че се искаме малко по-сложни алгоритми за place and route. Другото интересно е partial reconfiguration инфраструктура. Примерно това, което е интересно е, че open source tool-овете за ECP5 серията, open source tool-овете съпортват partial configuration, а Lattice tool-овете не го съпортват. Нещо, което е намерено в самия чип, има го като функционалност в самия чип, но тул-овете не го поддържат. В момента NextPNR е около 20% по-бавен в place and route, отколкото вендор тул-овете, така че се работи и в тази посока да синтезира по-добре, да синтезира и пак в дизайна, така че да е по-бърз. Сега някои платки, които могат да купите и които могат да експериментирате на тях с open source toolchain. Това е Icebreaker FPGA-то. Той е с средната серия на Lattice i40. Има 5000 логически елемента. Има вградена Singapore RAM, така доста голяма, 128 килобайта. Слайдовете ще ги дам накрая, който иска нали, да разгледа линковете и да бъде по-интересуван. OLMX също има платка с Lattice i40 фамилията, която мога да купите от тях. Тя е с най-голямото FPGA от Lattice i40 фамилията. На нея има SRAM, има доста около 200 IOTA, които мога да ползвате, 200 пина, които мога да интерфейсите някакви неща. Друга интересна платка е от iScore Black Ice, който има пак най-голямото FPGA от Lattice i40 фамилията, SDRAM, STM32 чип, има също USB интерфейси. Цялото нещо стои на една carry board платка, която може да правите ваши дизайни. Има базова платка и след това има carrier board отдолу. Вие може да се дизайнете някакъв ваш carrier board, който да изкарва някакви интерфейси, които вие искате. Други платки, които са с ACP5 фамилията, това е една платка от Lattice, която не е open source hardware, защото е от Lattice.
Тя е с най-голямото ACP5 FPGA, с най-много логически елементи, което е на обратно на всички електронни ще му паднат в момента. Тая платка струва около $100, без да плащате на митница. Така че ефтина е сравнително, но така аз доста трябваше да се занимавам с митница, докато те вкарам вътре. Друга платка, която в момента едни хора от Хърватия правят, което е пак с ACP5 фамилията. В момента има краудфандинг кампейн на краудсупплай, който мога да събскрайбните, когато вече имат някакъв, вече изкарана някаква платка, да си купите от нея. Тя има така доста интерфейси, доста памет, HDMI изход, SD карта, така ESP32 има също на него, което мога да ползвате за някакви акселарни неща или пък да програмирате FPGA-то през Wi-Fi, примерно. Много малка платка е FOMO-то, което представлява една малка платка, която мога да фитне във вашия USB порт. На това S40 FPGA е направен цял RISC-V микроконтролер с USB частта, с USB serial частта. Това е само един чип и даже няма и памет на тази платка. Има само регулатори. Всичко, целият хардуер за USB-то, за процесора, за всичко вътре е фитнат в този малкия чип. Друг интересен проект, който ползва open source учените, този проект без open source учене нямаше да бъде възможен, то е Digital Multitool. Две думи, което представлява нещо, което фидвате някакъв дизайн за някакъв интерфейс пред вашето PC и той може да вече да го ползвате един интерфейсните нещо, което нямате съответния хардуер, за да интерфейсните някакъв хардуер. Като това го правим, начинът по който се флашват дизайните за тези неща, стават доста бързо. Друг проект, Orange Carb, който е слатец с ECP5 фамилията, който е в Adafruit Feather Factor, който все още не е не мога да го купите, но се очаква в близката една година човека, който прави платката, да пусне кампания за него. Също има и едно така доста приятно за тези, които първо започват с FPGA-та, е едно графично идея, което в него мога да си навързвате блокчета, примерно каунтери, клокове и така нататък, вместо да пишете Verilog код. Което това е малко по-подходящо за ученици, които първо искат да разберат какво е логически дизайн и така с вече готови блокове, направени вътре в самото идея, да навържат някакъв хардуер и да направят нещо. Така по-разбират с тия блокчета, по-разбират какво се имплементира вътре в девайса, колкото когато пишат Verilog код. Призовавам всички, които имат интерес към open source туловете, добре сте дошли в комьюнитито, мога да намерите хората, които се занимаваме с тези неща, които тестваме и които пишат софтуера на Freenode от тези канали. Да, OpenFPGA е с два хеша. В GitHub всичките линкове, които дадах за платките, за проектите, мога да разгледате ищутата в тях, да видите какво се случва. И ви призовавам да започнете да експериментирате, да си купите една по-евтина платка и да експериментирате с туловете, да тествате някакви неща и ако нещо се чупи, ще видите как колко по-бързо се оправят нещата, отколкото ако ползвате някакъв closed source toolchain, който нали, вие сте просто някой хакер, който прави някакъв дизайн, просто вендъра няма да ви отрази. При open source туловете не е така. Вкарвате някакъв issue за някакъв бъг и той на следващия ден е оправен. И ви благодаря на всички за вниманието. Тук съм оставил доста линкове за всичките проекти до момента. Има и още, просто няма място къде да ги сложа. И така, благодаря на всички. И ние много ти благодарим. Имаме 5 минути за въпроси, така че ако... Добре, ето тук. Здравейте. Първо благодаря много за лекцията.
Може ли само да обобщите още веднъж, кои от вендорите и техните фамилии са 100% покрити от open source tools? Xilinx? Не, Xilinx не. Поддържат се само, в момента се поддържат стабилно IS-40 фамилията на Lattice и ECP5 фамилията на Lattice. Има експериментален сапорт за Xilinx 7, но повечето неща, повечето блокове още в самото FPGA още не са, не е ревърснат битстрима до края. Примерно, знаят логическите елементи къде се намират, раутинга къде се намира, но не знаят примерно къде се намират high speed трансиверите, как да конфигурират по-адванс фичери на PLL. Но за 4 и за 5 можем да кажем, че са 100% покрити от open source toolchain. За IS-40 и ECP5, да, на Lattice са напълно покрити. Всички фичери, които ги има в двата девайса, са съпортят от даже и повече фичери. Има интересно нещо, което open source туловете могат. По принцип Lattice продават най-малкия ECP5 девайс е 12 000 логически елемента, обаче той не е толкова. Той е 24 000 логически елемента, просто самия надпис отгоре е сменен. Така че ако ползвате open source туловете, могат да ползвате, може да си купите 12 девайс с 12 000 елемента, а при open source туловете той ще изледниче 24 000 елемента, защото вътре силиция е един и същ на 20 девайса. Същото нещо го има и за IS-40. Някои от по-малките FPGA-та всъщност са с силиция на по-голям девайс, просто е лимитирано в софтуера и в самия битстрим. Благодаря ви много. Аз имам следния въпрос. По принцип, той ще се чуи в моята лекция късно след обед, съм скептично настроен към open source, който така произлиза от група от ентусиасти, особено ако се използва reverse engineering, защото моя дългогодишен опит показва, че когато работим с open стандарти, пак е проблемно, а камо ли ако стандартите са closed, проприетари, тогава просто няма някой, който да гарантира, че това нещо е ревърс инженерното до края. Дори да са изтекли някакви документи, те може да са outdated и да се окаже, че даден чип ни му ползваме 80% от възможностите. И вторият проблем, който искам така кратък коментар е, че сигурно са гигабайти там development оригиналните, обаче доколкото знам, в тях влизат и страшно много библиотеки и фактически става малко drag and drop дизайна на FPGA, защото основните неща, с които всеки се занимава, са покрити от тези библиотеки. Няма нужда да откриваме колелото наново. Да, но както казах преди това, повечето от тези библиотеки не са open source и не могат да ги шерим след това. Само малък дисклеймер, така, който не го включих. Ако ползвате туловете за не ползвате open source туловете за mission critical неща. От сорта на авиация, някъде където има някакво определение на физически роботи или нещо от този род. Те са стабилни достатъчно, но не могат да бъдем сигурни за такива неща. Не е така. Не е така. Мога да поспомня на тази тема. Туловете генерират същия битстрим, който го генерира и вендор тулчейн. Така че просто защото никой не е имал use case с open source тулчейн да прави нещо за нещо mission critical, затова хората са малко по-предпазливи и казват, нали, тествайте го малко повече за да видите да работи. Но повечето неща, които са правени до момента и всичките IP, open source IP блокове, които съществуват от комьюнитито, са тествани до известна степен и работят. Благодаря за интересната лекция. Аз имам въпрос, какъв първи проект за човек, който никога не се е занимавал с FPGA, освен мигащ светодиод, който да има малко по-високо ниво и да е интересен, какво би препоръчал? Аз бих препоръчал по-голям, по-интересен проект. Примерно да си направите драйвер за някакъв голям LED панел, който по принцип няма как да го драйвате с микроконтролер, защото няма толкова пинове на него. В
Това, в този дизайн могат да сложите PWM на всеки пин на FPGA-то. И те PWM ще бъдат независими от другите, ще бъдат паралелни и ще бъде много по-бързо, колкото един, ако трябва един микроконтролер да прави PWM. Примерно. Това е един... Да, супер идея, мерси. Да. Ами благодаря много, времето приключи, обаче сега искам да ви напомня, че имаме всъщност Speakers Corner, така че може да вземете Рангел, да отидете, той се намира точно директно зад нашата зала, през тази врата може да излезете и да продължите дискусията там. Благодаря много, Рангел.